Здравейте, приятели, това е новото видео на Brawl Stars в каналът ми. Това е The Max Bull, част 2. Както виждате, почти стигнах 54-ти. Скоро ще го стигна. Трябва да спечеля още една игра с Пърл. После имам две изненади. Едната вече може да сте забелязали. Но да видим. Между другото, забелязах, че вече дава само по един сандроп. Значи сега ще се падна с силен герой. Добре. Щях да кажа, че ще се падна с силен герой, той ще заспи, но не е така. Той е примо, обаче искам да умре. Ще умреш ли? Ще умреш ли, бе? Добре. Убихме ги тези. Беше сравнително лесно. Тази Амбър я убих. Вижте, тази Бел е българин. Ама на мен ми бъгна играта. Сори. Мале, как ги убихте двамата наведнъж. И ето, изпълних го квеста. Сега епик. Моля ти се. Хора, молете се за пауърпойнтове. Пари. Нищо, поне дигнах този левел. И сега е време за двете изненади. Но първо влизам в шопа да видя за 40 джема дали има някакъв герой. Ако успея да събера, няма. Чакайте малко. Не. Има джини. Но не. Сега първата изненада. Тада! Чънк излезе и аз естествено вече събирам за него. Още 1100 точно ми остават. И сега втората изненада. Днес отворих един Free Legendary Star Drop и ми се падна Нани. Както може да видите, той ми е на 0 купи и сега за първи път ще го тествам пред вас. Сега да видим. Знам, че той може да стреля през стени. О, да, истина е. Вижте. Наистина той може да стреля през стени. И тая оцелих през стената, ама нещо не стана. За сега нямам мнение по въпроса с Нани. Този го убих. Привидява се, че му се зарежда самоубийството, ама не е така. Ето го там Барлито. Так, кога се спалнала, бе? И сега не е кой знае колко добър. За него просто забравяте за ноускопа. Разбирате ли? Просто трябва винаги да се прицелвате.
което не е хубаво. В принцип аз не обичам да се прицелвам. Точно сега ми направи играта. Как това ще го убие? Сега аз съм с 0 кила. А, не, имам 1 кил, добре. Добре, айде още една игра ще играя. Ето я тая слабата мек. Вие какво мислите за мек? Според мен е слаба. Първо мисля, че е силна, но сега разбирам, че е слаба. Добре, 4 удара взе копийката. Ето видяхте. Но на Нани хубавото е, че той стреля 3, той и 3 заобикалят. Тоест аз така мога да убия 3 наведнъж. Това е много трудно за управление. Това хем само се управлява и хем аз трябва да го управлявам. Ето там един тик и един са... Не знам какво. Мислих го за хран заради скелите. Добре, иначе хубав деймидж прави. Няма да дам play again. Хора, сравнително бързо го минах този един левел. От коя игра? От втората игра точно. От третата, айде. О, тук ще получа кредити. Добре. Хора, аз мога да си събирам джемове за чънк. И просто да си го взема с джемове. Този вече има чънк. Как? Да си го купувам, а как? Какво ли мога? Аха. Между другото, дори не съм го пробвал. Само знам, че може да мине цялата карта. Абе, добър е. Добър е чънк. И пак доказах, че не мога да го управлявам. Добре, този го убих. Това е много трудно за управление, хора. Това е едно ти тежи. Това работи.
токен дабл. 9020. Ох, колко приятна оферта. Ама не, тази оферта не мога да се взема. Айде бе, това кога ще го стигна? Айде още малко ще поиграя с Нани. Само да кажа, че днес е задължително да макснем Бул. В някой друг епизод мога да му взема Hypercharger, но днес е просто задължително да го максна. Ау, това боли. Тази Пам трябва да умре, а тази Пени също... Добре бе, как може така да умре? Ама вижте го, този кът неадекватен. Вижте го. Добре. Адекватен си е, просто е искал аз да се живея да го вземам. Този го убит с абилитито. Споко. Споко бе. Споко, само споко. О, добре, тук тая игра вече Нани ми хареса. Айде бе. Искате ли да го направим този квест с Док? Да се опитаме този квест да го направим. Според мен Док би е достатъчно добър демик, за да го направя този квест. Много ме кефи как си клати главата. Видяхте ли тия двамата как ги убих? Много е добър Док, просто много. Аз отдавна не съм играл с него. Той обаче ми е 10 левел и аз му имам само гаджета. Тази Амбър я убих. Ако ме само набия този демон, дали ще го брои? Не знам. Ето там някой видях. Ето ги. Двамата наведнъж ги убих. Добре.
обаче умряхме. Още малко ми остава. От тази Уило обаче ме е страх. Така че на нея ще избягам. Добре бе, то Брок успя да я убие. Ама май ще умре от тарата. Всички се бият с мен. Бабе, защо всички си ги купуват тези хелоуински скинове? Само аз не си ги купувам. Айде бе, още колко ми остава? О, ама то ми остава още толкова бе, хора. Искате ли да пробваме с Роса да играем? Чакайте само гаджета. Не, няма да апдейтвам. Botany's my game. Това защо аз го отнесох. Мали това как реве. Ооо, тя има 3 квеста. Добре бе, добре, айде. Ще се опитам единия да я го изпълня.
Ох, боже. Още 100 и... Не. Още 60 милиона трябва да набия. Дайте и с този да се пробвам. Това е на същия квест, нали? Да. С Морти съм много слаб. Не мога, аз просто съм много слаб с Мортис. Една секунда да бях да беше оживял той още. Една. Разбирате ли колко съм слаб с Мортис? Добре, айде да играя на някой друг мод. Например на Siege. Let's dive into this flashy showdown. Тази машина, що бие по толкова много, бе? Как левел 1, бе? Добре. Следващия Siege обаче трябва да е наш. 100 ще се спрем бързо. Аз обаче не знам дали като бия робота ми се брои за квеста. Всъщност обаче скъпо да не се брои. Добре, айде събирам за следващото си. Добре, ние още от сега си ги водим. Още малко хора. Yes, айде победих. Не. Победихме. Не, явно не ми го брои деймиджа на робота. Добре, честно. Само аз не си помня хелуински скинове. Той е направо събилите ли почна, бе? Обаче то Siege, ако е наш, не водим играта. О, леле, то видяхте ли как го взе това?
Как ти? Тая игра обаче ще загубим. Защото те взеха този свит. Ама не, всъщност те са на 20 минути. Този чанк е много, много добър. Добре, тук съм взел доста. Come with me, little swimmers. Time for an adventure. It's not that serious, bro. Going in at the deep end, my dudes. Добре, взехме първия си. Играта е наша, щом взехме първия си. Сега, ако успеем и втория, вече не ще играта е наша. Мама и втория няма да успеем. Добре, взехме втория сич. Добре, айде. Yes. Оу, имам и андердог. Още една игра, хора. Още една игра трябва да направя. Ами добре, хора, мисля това да е краят на видеото. Явно ще има да макснем Бул и трета част. От мен, чао!